момента пътуваме към Родопите. Решили сме да направим 2 нощувки на диво кампингуване. Това, което не сме решили обаче, на кой язовир ще опънаме новата ни къща, ще ви представим живи и здрави да стигнем до там. Може да направим едно ревю, да ви покажем за какво става въпрос. Очакванията са ни големи и ще видим дали ще се сбъднат. Плановете са, сега караме към Пазарджик, от Пазарджик тръгваме вече към Пещера, Батак. Мислиме да посетим язовир Батак, да дигне велкодрона и евентуално, ако харесаме някое место и има някое свободно место, може да останем и на Батак. Ако ли не, продължаваме към Беглика, там е същата история, дигаме дрона, виждаме какви места има. Сега предстоят няколко кадъра от язовир Батак. Вижте колко малко вода има в язовира. Това е направо тъжна картинка. И здравейте на всички! Пристигнахме. Здравейте, Банда Велико. Намерихме си местенце вече на Беглика. Акостирахме, ето там долу са лодките, после ще ви ги покажем и тях. Сега предстои нещо много интересно, а именно да си разпънем нашата нова палатка. Така. Сега тук, тая рейка едната. Ето, пор капоти. Изключително. Всъщност, не мога да кажа нищо, защото още не съм я тествал, но ще ви кажа когато съм я тествал. Общо взето това е къмпинг туалет. Така, тук има една дърпаща се ръчка, дърпа се и ето в момента вътре влиза това, което трябва да влезне. Така, това е самонадувната стелка, която се малко ще дам жега. Тук са техниките. Там е чантата от падълборда, ще ги оправяме. Не се притеснявайте, няма да останат така. Включим се сега с VoiceOver, защото искам да ви разкажа една история, която микрофонът не успя да лови заради вятъра. Търсихме си ние место за къмпинг и решихме да проверим едно наше старо местенце от миналата година. Като пристигнахме, видяхме, че там имаше вече хора, бяха опънали хамаци. И аз спрях лодката и тръгнах да ги питам дали ще пренощуват, за да знам дали ще можем и ние да се настаним по-късно. И тогава напълно неочаквано забелязвам познато лице, един ютубър, който много уважавам, Тортуга Ван Лайф. Бях много приятно изненадан, запознахме се, разменихме няколко думи и се оказа невероятна среща. Оттам решихме да потърсим ново местенце и ще видите всъщност какво се случи нататък. Мъж и жена. И отивам и ги питам и виждам всъщност, че това е Тортугата, Здравко, и му викам Тортуга. Така че доста така неловка ситуация
Но за сметка на това се запознахме, споделихме 2-3 думи. Ние им казахме за канала, за голямо съжаление, но ще отидем с дрона да ги посетиме, да им кажем едно здрасти. И здравейте на всички, включваме се отново в влога. Тук малко по-скоро да си побърборим, отколкото така да показваме нещо. Но всъщност преди да започнем ще ви покажа как сме се устроили. Тук това си ни огънчето, което вие го видяхте. Масичката. Така, тук е другата... Храната, какво ще хапнем днеска? Ами... Казахме, че няма да готвиме. Ще си вземем. Батон, доматки, краставички. Да. Какво беше това? Протеиновото хлебче? Протеинов хляб. Ето ни ги съдовете с чашките. Разбира се, кашкавалче и без тия работи няма накъде. Да. Чашка Велико. Ето чашка Велико. Така. Тук малко по-нататък, тук ще имаме кошче и през тия борови иглички минаваме като завеса. И ето нашата зелена палатчица. Разпънахме я. По-малка, тя се води 2-месна, другата се водеше 3-месна. Оборудванията за хигиена. Тук е едно импровизирано просторче. Завира. И ето там си е вече залеза, който си отива. Така че в момента ще снимаме как си подготвяме храната. И точно когато спряха да снимам с дрона тези кадри, които ги видяхте преди малко, Тортугата се появи с падълборда и неговата приятелка го снимаше с дрона и аз реших да се включа към отбора снимаш ти и аз го заснех с телефона и разбира се тях да ги има във влога. Така че оставам ви там няколко секунди да гледате самото клипче и оттам нататък продължаваме със следващия ден. Разбъркам и става. И доброто на всички. Станахме в 6:30.
Сега много не се виждаме, ама... Добро утро и от мене. Да. Трябва да завърта някакси камерата, че да се виждаме. Може би ето по този начин. Така, ето и добро утро от мене. Между другото, паднаха яко температурите тук. И сега... Да, хладничко е, ама то всеки момент ще се покаже батера и чуй, ще почне да ни къпе. Да, слънчеви лъжи. Часът е... Чакайте, сега ще ви покажа. 6:38. Между прочим, сега започва да излиза някакъв ветрец. Нощта, като ставах, през нощта беше и така водата, огледало. Ето, тати сега ми сервира кафето, се слага и на него. Ето го, примус, имахме малък проблем. Съвсем малък. Не, аз не искам много вода, тати. Аз не обичам много вода. И на двамата още ни се спи. Не, на мен не ми се спи, сега ми е приятно и си релаксирам. Да. Много не ми е доволно. Ами, да, защото преди малко стана проблем с примуса. Не, нямам причина примуса, си тръгна, няма никакъв проблем с примуса. Трябва да го почистя просто по някое време. И за щастие батарай, човече, грейна. Ето, вече светна малко повече, отколкото беше преди малко. Кафетата са почти на привършване. За съжаление. Да, защото може да си направим нови. Да, можем да си направим нови. Много хубаво в момента е пекнало слънцето. Ето го. И здравейте на всички, вече сме в язовира. И сега, понеже вчера гребахме малко повече, поне аз лично, и не успяхме да вземем останалия багаж, който ни остана в колата. Сега предстои да отидем и да го вземем. Аз май забравих да записвам, ама взехме тубата
Взехме, забравих. Взехме соларния панел и сега си отиваме към нашето местенце, ето там в беседчицата. Точно по средата на екрана. И здравейте на всички! Включваме се отново във влога. В момента сме, ето ни, аз и тати, гребеме към островът, който го виждате точно пред носът ми. И сега се насочваме точно на тата. Както чухте и разбрахте, насочихме се към острова, който е изключително див. Разбрахме от хората, които видяхме по пътя, че има там една пещера. И решихме всъщност, освен да изследваме, всъщност може да успеем да открием някаква пещера. Също те ни казаха, че има табела, която всъщност насочва към самата пещера. И направо вижте какво стана. Не е нищо. И да, както видяхте, тази табела беше абсолютно празна. И следващото нещо, което ни хрумна, е да пуснем дрона, който го носиме заедно с фотоапарата, да изследваме всъщност дали можем от въздуха да видим нещо като пещера.
Connect to aircraft. Ето, свързахме се. Connection successful. Preparing to take off. Take off. Home point updated. Имаш някакъв проблем с сигнала и затова не успях да обхвана целия обем на самия остров, но като цяло не видяхме абсолютно никаква пещера. И после батерията на екшън камерата падна и останаха само 3%, колкото да си направим 2-3 снимки. Да, ето. Възстанови връзка. Ето сега ще го видиш как ще се дойде. И здравейте на всички, включваме се отново във влога. Ето тук сме си направили храничка. И тати сега ще оправя. Тук съм сипал вода в чашка велико. И едната вътре. Време е да се връщаме отново в София, но на път ни е широка поляна и решихме да видим всъщност какво е количеството вода в самия язовир. Като стигнахме до язовир Широка поляна, веднага се забелязва, че нивото на водата е ниско. Но това не е нещо ново. През последните години често е така. Всъщност миналата година положението беше дори още по-зле. Гледката е красива, но в същото време напомня за проблемите със сушата и колко е ценен всеки литър вода.
Като за финал на нашето пътуване решихме да посетиме Костенските водопади, които са също толкова вълнуващи. Тези дни ни донесоха много емоции и незабравими впечатления. Заредихме се с енергия и от сърце се надяваме, че чрез това видео ще успеем да предадем и на вас част от нея. Това беше всичко за днешния клип. Ако ви е харесал, ударете едно лайкче и се абонирайте за канала. Ние бяхме Велико. Чао и до нови срещи!